И така, здравейте, уважаеми приятели. Добър ден от Кобленц, един град тук в Германия. Абе, така деца вика, на бати Бойко да искам да му отговоря, бе. По повод неговото изказване в Дарик Радио и публикацията днеска, каза, че ще навърне до 3 години. А, брат, Бойко, как ще навърнеш, брат? Значи, преди малко натоварих. Камиона дойдох да си взема толкова лек, защото аз нямам още тая система на толкова лекта. И съм тук в Германия, разреш, ето в тази фабрика товари. Плочки за тротоари. Плочки за тротоари, такива като павета, нали? Вижте бе, едно село, тук, кварталче на Кобленц, нали? Кобленц е огромен, голям град, не е малък. Вижте, за какво става въпрос, къде са обществените пари? Бат Бойко, къде? Къде в България, кога ще стане това? Тротоара, виждате, една хартийка има ли някъде, не знам. Маркировка, всичко направено. Как ще ме върнеш в България, ми кажи ти на мене, бате Бойко, дето откраднахте парите, да лавера джи мръсни, откраднахте на народа парите, разреш, кога ще направиш ти такова нещо, бе? Кога ще ми създадеш условия на труд? Нали сме в Европейския съюз от 2007 година? Ето виждате, тротоари, ето магазин, ето ми го камела долу. Нали, отговарям, щял да ме върне до 3 години в България. Как ще ме върнеш? Кога ще направиш такова нещо, брат ми? Кво става тука? Виждате хората, аз съм един обикновен шофьор и хората ми викат добър ден навсякъде и ме уважават, а не да ме бият по улиците като в България, бе, брат. Как ще стане тая работа? Айде обясни ми ти, кажи ми. Аз ходя в цяла Европа, обикалям и навсякъде всеки ми вика добър ден, заповядай и така нататък. Как ще ги направиш тия работа, да прибереш тия хора, деца по 15 години в чужбина, деца си купили жилище, имат по 3 деца. Айде кажи ми ти, кога ще им направиш такива условия за труд? Кога ще им направиш такива условия? Ето едно тъпо село, вижте къде е фабриката, ето тротоари, вижте, тротоари има до фабриката. Да ни показва сигурно долу на център, аз не мога да отида сега в това кварталче тук. Града се казва Кобленц, в Германия съм, да. Не, това не е търговище, това е Германия. Търговище няма да стане никога така. Най-малкото докато го крадат. Докато крадат парите, които дават хората да се интегрираме. Е, тук има, да. Как ще стане тая работа? Кога ще стане, бе? Кога, как моите събратя, сънародници, които живеят тук в Германия, ще си дойдат? Е, вижте за какво става въпрос. Е, сега се качаме в камиона и тръгваме да излизаме на магистралата, пак да, и ще си, караме и си говориме. Нали? Не знам кога ще стане тая работа, само ма дразнят, разреши. Ама откакто била тази партия, ама това от това, бе, брат. Аз съм от 2005 година тук и всеки път се по-зле става. Не знам как ги правите тия работи. 2007 влязахме в Европейския съюз. Чайте сега, сега тръгвам. Е, сега тръгвам да видите селото, да, да разгледате и ще видим как ще навърне до 3 години в България. Кога ще стане това нещо тук? Да махна каловката само. Че много се разгорещи дебата тук. Има хора, които и в България си плащаме. Между другото, старата ми кола, която я кара татко вече, значи цената на застраховката, цената на пътния данък е абсолютно същата като в Испания. Хората, които са идвали в Испания, знаят какви пътища има там, знаят за какво хората си плащат. Нали? А така. И как ще стане да ги върне след 3 години тия хора, като на същите данъци и на същите условия, той не им дава на тия хора, да се развиват. Ето, излизаме сега от кварталчето тук на Кобленц. Ето, погледнете. Нали? Няма проблеми. Да, в Дарик Радио ще говорим тук, че ще се върнат всички българи до 3 години. Кога бе, брат? Как ще стане? Как ще ги върнеш? Погледни къде живеят хората в Германия. Погледни. Едно селце. Едно селце тук, където има на всеки ъгъл фабрика. Всички са на работа, всички спазват правилата за движение. Никой не видях тук да се бие, да се блъска, да се псува, да вадят пистолети. А ти що ма засечи, ти не знам си какво. Всеки дава мигач като един културен нормален човек и минава, и заминава. Защо? Защото тук хората, най-малкото което е, имат един и същи статус. Говорим за средната класа. Затова хората в България са изнервени, защото нямат какво да ядат вече. Големите капитали, хората, които завзеха фабриките от комунизма и си ги направиха като тяхни, дават на хората 400 лева и те искат да са нормални, искат да не се изнервят, искат да не се бият. А?
Какво става тук сега? Какво става? Имаме маркировка, пътища, всичко, табели, какво става сега? Значи същите данъци и същите застраховки ги плащате в България. Както са в Европа. Същите данъци и същите застраховки. Да. Как стават тези неща? Защо тук може да ги има? Ами защо тук като ги вземат, хората ги инвестират в инфраструктурата, не ги крадат да си купуват яхти и да се правят на мадамите, да се правят на важни, че карат ламбурджинита. Те пак карат ламбурджинита тук хората, ама хората тук ги карат, защото са изкарали пари. Защото имат бизнес, защото работят. И там всички са поудели в България да се бият, да се блъскат, да се бутат по пътищата, да се варят, да си варят пистолети и така нататък. Защо става така тая работа? Ами защото хората вече до край на максимална степен са изнервени. С кого си плащат сметките? С 400 лева, дето им ги дават. А? С какво? Значи единия ще кара меце за 200 000 евро, а другия няма да има 400 лева да се плати тока и водата. Нормално, че се блъскат и се бият хората. Характера, околната среда определя характера на хората, е същата работа. Като живееш в среда на ненормални хора, няма как да си нормален. Няма как да си нормален. Когато правителството и всичките институции създават ненормална среда на хората за живот, в България за това се случват тия неща. А, така. Тук сега, като излях на магистралата, да видяхте някой да ми свирка, да ми бибитка. Ами хората се отдръпнаха и ми направиха път да влезна. Нали така? Защо така става тая работа? Защо не сега да ми свирят сега на мен тук и да ми валят пистолети? Защото са нормални хората, защото получават нормална заплата, имат жилище, сигурни са като видят полицаите и настръхват, както бяхме ние преди. Защото уважават институциите, защото уважават държавата. Това нещо как се постига? Това нещо да не се постига е така. А пак ние в България, айде ви, аз не живея там от 12, 13 години, 14 вече. Плащате същите данъци, същите застраховки. Поне сега това го видях за колата, която закарах в България. Абсолютно цената на застраховката, гражданска отговорност и пътния данък е абсолютно същата като в Испания. Абсолютно едно към едно. И за